След този успешен опит на 106 кг, така след изхвърлянето, тайландката водеше с 106 кг, килограм по-малко за Татяна Капустина, третата позиция беше за Светлана Щербакова от Русия с 103 кг. В изтласкването и съответно в двубоя, личното тегло щеше да реши битката за сребърното отличие, където се скопчиха Татяна Капустина и Светлана Щербакова. Успешен опит тук за Капустина на 123 кг. Движението на Варгас и Санчес по терена без топка ни показа, че има слабо място в холандската отбрана, точно зад гърба на Блинт. По принцип и Ян Малт и Блинт остават пространство зад себе си. Санчес и Варгас по принцип обичат да се възползват от подобни възможности, които се откриват пред тях. Сега вече, която стартира с 130 кг в първия си опит, успешен опит, който моментално я изпрати на първо място и нямаше кой да я измести. А что ты случилось? Надежда Петровна-то затопила. Вот что случилось. А я, между прочим, только ремонт сделала. Год назад. Я выеду утро вместе выселила. Ну, завтра разберемся. Проверим. Я все приберу. Лопес, ще проверим. Ако си този, за когато се представяш, защо ЦРУ е замесен? Чарли работеше за нас. Вербувах го преди 2 години. Де е бил шпионин? Чрез него се внедрихме в семейството на Антон Ренков. Ренков? Познато ми е. Той е най-прочутият руски мафиот. Ифен. Разбивач в света. Джош Гейтс. Не знам какво ме очаква, но знам какво търси. Истина. Търсене на истината. Събота и неделя, 14.30, TV7. Мамо, мамо, събуди се. Тюрблок 115 на булевард Цариградско шосе. Най-вероятно в основата е лекачествен ремонт. Възможно ли е въжатата на Сансьор да се скъсат изведнъж? Иска да те докосне, да погали косата ти. И какво прави? Започва да те руши. А ти само му се караш. Защото се дразни. Не, не. Развити държави, които имат по-малко квоти от нас, така че просто се надяваме на успешно представяне. Ако има и медали, вече това ще е чудесно. Президентът на Българския олимпийски. Танцуй с кабалье. Боли, емоция и оно, что яко важно, на емпатии, да тогда и ако и просто в школском колективу учимо да препознаме осъчания и кои други. На неки мудрости има оно, че оно черцу. Юлинка увидела. Порадовалась бы. А может и видит, и радуется. Острая звезда Хан. Нова снага ментола. Airwaves. Удахни глубоко. И крени дание. Дисове. Take the chance. Don't be honest with yourself. Don't try to fake your man. It's the good life to be free and explore the unknown. Heard you have a couple flats today. I love the day of life. How do you hear about it? I hope you understand me.
isti, onda šminka zna da pokrije ovako malo, jel tako, taj umor. Da. Međutim, šta je sa muškarcima, s pevačima, šta je sa toba kada si umoran, a ne može da se našminkaš? Šta tad radiš? Ba, on je u mom okruženju najviše to vidjena. Nemaš ti pari, tomke mi fali, so besna za duša, so gost. Световно първенство говори много, че имаме добри футболисти в нашата страна и само проблемите са изниквали от плодно. Нека ви спасете. Тъй си минят. Вие давно го жените. Сени пара до мрежата. В крайна сметка джобната ракета от Япония успя да го измъкне след продължение и 24 на 22. Хе обаче не се отказа, продължи мощно да атакува, докато Ямагучи се бър... Чугун, пат си е чугуна. Ами трябва да говорим за първото участие на световно първенство. Пачелив, който стартира на нашето. Deca pre svega uče kroz igru, a zatim i uče po modelu. Dakle, svakodnevno kada raspitač uđe u grupu... Za velike uštede. Aman!